Здравейте! Вие сте с най-новия епизод на Автократор. Днес ще си поговорим за един от най-ярките членове на династията на Северите, императрица Юлия Домна, съпруга на основателя и император Септимий Север. Ще разберете какво постига съпругата на Септимий Север, нейното наследство и защо е свързана с столицата на България София. Това и още много в днешния епизод на Автократор. Римската империя в края на II век все още се управлява от династията на Антонините, част от които са едни от най-талантливите императори, като Адриан, Траян, Нерва. Разказът ни започва с управлението на Комот, който е последен представител на най-процъфтяващата римска династия. За разлика от своите предшественици, талантливи принцепси, Комот не е отдаден на държавното управление. Той управлява от 180 до 192 година. Неговото управление се характеризира с почти пълна деградация на преторианската гвардия, държавната власт и пълно отдаване на забавление. Комот обожава да влиза в ролята на гладиатор, смятайки себе си за олицетворение на Херкулес. Затова има статуи, където е изобразен точно така. Изисква от своите поданици почитане като бог и обожествяване. Разбира се, при такова бездарно управление се възползват близки до принцепса. Преторианският префект Квинт Емилий Лет се ползва с почти абсолютна власт. Самият Лет е виновен за отстраняването на Комот. През 193 година той организира убийството на императора заедно с градския префект Пертинакс, който е спечелен с щедри обещания да стане император. С убийството на Комот приключва династията на Антонините и относително мирното време в Римската империя приближава бавно период на нестабилност и упадък, който в следващите десетилетия ще се усети по-сериозно. Комот е отстранен, а на негово място през 193 година действително идва на власт Пертинакс, който не успява да се задържи много, защото не успява да отговори на очакванията на алчните преторианци, които го биват след съвсем кратко управление. Тази рязка смяна на принципси за толкова кратък период се отразява крайно негативно на Римската империя, където всеки офицер с малко повече власт желая да стане император. След смъртта на Пертинакс, императорският трон буквално е пуснат на търг, което привлича богати граждани. Търга е спечелен от богатият Дидий Юлиан, но въпреки че управлява, властта му не е сигурна. Слабата власт на Дидий Юлиан е оспорена от губернатора, управител на Сирия, Песцений Нигер, Клоди Албин и Септимий Север. Така започва първата от серията кървави граждански войни, които продължават почти през целия трети век до Диоклециан. Затова този период е познат като кризата от трети век, а издигнатите императори са войнишки, защото идват от редиците на армията. Един от главните ни герои в днешният епизод, бъдещият император Септимий Север, се запознава с бъдещата си съпруга Юлия Домна, докато е управител на провинция Галия. Той самият произхожда от Северна Африка, град Лептис Магна, провинция Либия, но това не му пречи да управлява Галия. Честа практика в римската държавна традиция. Освен че е доста амбициозен по природа, Север е доста религиозен и суеверен. Той вярва на гадатели, астролози, които са на почит в Римската империя. Неговата религиозност го отвежда в град Емеса, Сирия, днешният град Хомс. Този град е известен със своят храм на сирийския слънчев бог Елагабал и неговите жреци. Това е родният град на Юлия Домна и нейното семейство. Тя произхожда от арабско семейство, което е част от Емесейската династия, която управлява региона преди да стане част от Римската империя. Нейният баща е главен жрец в храма на Елагабал, слънчевият храм Юлий Басианос. Благодарение на античния историк Херодиан имаме описание на жреците на Елагабал, което отговаря на техния висок статус. Херодиан казва, че жреците от храма на Слънцето се обличат с пурпурни одежди, дълга туника до коленете, с дълги ръкави, бродирани с злато, носят пурпурни панталони, също украсени с златна бродерия. На главата си носят диадема, украсена с скъпоценни камъни. Херодиан нарича това облекло варварско, което всъщност представлява партско религиозно облекло. Неговите имена произхождат от бащиното Юлий и семитското Басос, което се превежда като жрец.
Басианус има две дъщери, Юлия Домна и Юлия Меса. Името Домна е архаична арабска дума за черно. Вероятно си има предвид цвета на косата й. В храма се извършват животински жертвоприношения с изгаряне на тамян и разливане на вино. Тълпи от хора не могат да сдържат своите емоции, танцувайки в екстаз. Авиен споменава храма. Високият храм на Емеса блести в лъчите на изгряващото слънце. Градът се простира върху широките поля, кулите му се простират до небето. Гражданите на Емеса живеят заед, дисциплиниран живот и се покланят на лъчезарния бог на слънцето. Техният извисяващ се храм с високия си триъгълен връх съперничи на върховете на Ливан, зелени от техните кедри. Сирийският автор Океан от Самосата посещава храма и го описва. Той пише, че храм е обърнат на изток в посоката на изгрева на слънцето. Още на вратата спира дъха, защото те са покрити с злато. Покривът и стените също са покрити с злато. От храма се носят арабски благовонни ухания и всеки, който го посети, попива аромата им, защото облеклото ги поема. Той пише, че вътрешността на храма е разделена на две части, а по-голямата зона е публична и по-малка стая предназначена за избрани жреци. Там бяха златни статуи на седнала богиня на име Атаргатис или Сирийката, поддържана от издълбани лъвове. До нея имаше статуя на нейния съпруг бог Хадат, поддържана от бикове. Главата беше с корона, състояща се от лъчи и кули. Тя беше облечена в злато и скъпоценни камъни. И един, от които беше поставен на главата и сякаш изпълни храма с рубинена светлина, която беше особено ярка през нощта. Изображение на самият храм има върху монета, изсечена по времето на узурпатора Урани Антонин. Според история Аугуста, първата съпруга на Септимий Север, Пакия Марциана, почива около 186 година. До ушите му достига предсказание, че знатна дама от Сирия ще се омъжи за владетел. Като доста суеверен човек, Септимий Север прави всичко възможно, за да се ожени за Юлия Домна. Юлий Басианус приема предложението на Север за брак и двойката се венчава през лятото на 187 година в Лугдунум, днешен Лион. Юлия Домна притежава голяма красота, но нейните достоинства не се изчерпват само с това. Като дъщеря на главен жрец, тя проявява интерес към редица религии, култове, философия, риторика, знае поне 3 езика – старогръцки, арамейски и латински. Тя не е типична матрона, която си губи времето в най-различни забавления. Младата съпруга на Септимий Север е много интелигентна и се опитва да създаде около себе си среда, където да се отдаде на вече споменатите и интереси. Тя неотменно стои до съпруга си при всичките му задължения. Тя ражда двама сина – Луций Септимий Басиан и Септимий Гета, които са с твърде противоположни характери, което по-късно се оказва от съществено значение. Но да се върнем на вътрешните борби за трона в Римската империя. През 193 година, когато формално управлява Диди Юлиан, претендентите, които по-рано споменахме, също желаят императорския трон. Между тях е и самият Септимий Север, който е издигнат за император от най-силната армия – Дунавската. През 193 година Север пристига в Рим, отстранявайки бързо Диди Юлиан. Успява с преговори да забави Клодин Албин, като му предлага титлата Цезар. Север успява да спечели време и да съсредоточи силите си срещу главния си противник в Сирия Песцений Нигер, който през 195 година. Забележителното е, че през цялото време, където и да отиде на поход, с него е вярната му съпруга Юлия Домна. Тя не се притеснява от незгодите на бойното поле и споделя с него живота по време на поход. С отстраняване на всичките си съперници, Септимий се превръща в пълновластен господар на империята, а Юлия Домна в императрица-консорт. Влиянието на Юлия Домна расте постоянно, която печели победи на други фронтове – интелектуалният, общественият, философският и религиозният. Това, което правят двамата севери, вероятно по диктовка на Юлия Домна, е да се създаде култ към новата династия и да се придаде вид, че тяхната власт произлиза и наследява тази на Антонините и най-вече Марк Аврелий. Затова имената на Луций Септимий Басиан са променени на Марк Аврелий Север Антонин Август. Септимий Север
разпространява слух, че е сънувал Фаустина Млада, която се интерпретира като гласно одобрение на властта, наследена от северите. Юлия Домна се отличава със своите многобройни титли, които я слагат на едно място до своят съпруг император Септимий Север. Тя има голяма заслуга за утвърждаване на божествения имидж на династията. Юлия Домна носи титлите Матер Кастрорум, майка на лагера, Матер Аугустус, майка на Август, Матер Сенатес ет Патриае, майка на държавата и родината. Юлия Домна е символ на римската майка и на възродената държава, след гражданската война преди възкачването на Септимий Север. Титлите са доказателство за уважението, което има сред населението, както и огромния брой отсечени монети с нейния лик, където е изобразявана като персонификация на римската богиня Конкордия и Фелицитас. След 211 година е изобразявана като богинята Кибеле. Друга нейна персонификация е тази на богинята Венера, Венус Генетрикс. Тъй като възстановява храма на весталките в Рим, тя се свързва с него. Има данни, че е идентифицирана с богинята Церера и заради опожареният храм на весталките с Веста, както и с Юнона. След смъртта на Септимий Север, тя получава една безпрецедентна титла – Феликс Аугуста, Матер Аугусти, Ностри ет Кастрорум ет Сенатус ет Патриае, когато практически управлява империята. Философският кръг, който сформира, оказва много силно влияние над религиозния живот в империята. Не е много ясно кои мислители и философи влизат в този кръг. Има теория, че самият Гета е вътре, който върви по стъпките на майка си. Потенциален член на този интелектуален кръг е гръцкият философ Филострат Атински. Юлия Домна не се свени да изследва всички нови и известни религии, които само я обогатяват. Най-вероятно тя изучава и християнството, което по времето на Септимий Север нараства. Въпреки нейните силни позиции, тя намира сериозна конкуренция в лицето на Гай Фулвин Плавциан, който се опитва да я измести от политиката. Силата и позициите на Плавциан нарастват постоянно, който става преториански префект и консул. Благодарение на богатството си, той води екстравагантен начин на живот. Плавциан има голямо влияние над императора, като дори успява да омъжи дъщеря си за Луций Басиан, познат по-късно като Каракала. Каракала вижда в Плавциан проблем за своите амбиции, както и Юлия Домна, втора в императорската иерархия. Те обвиняват Плавциан в план, чиято цел е убийството на Север. След това обвинение той е арестуван и екзекутиран. Цялото му семейство е изпратено в изгнание, а няколко години по-късно убито по заповед на Каракала. След отстраняването на Плавциан, Юлия Домна няма вече опозиция и тя може изцяло да влияе на своя съпруг. До самата му смърт през 211 година. Ако Домна има голямо влияние върху своят съпруг, то тя не може да се похвали със същото върху своите синове и най-вече Каракала, който е в постоянен конфликт с брат си Гета. Само погребението на баща им успява за кратко да ги помири, които палят заедно официалната клада, натрупана с подаръци, част от погребението на Север. Самото погребение състои в отдаване на чест на восъчно копие на мъртвият император, издигнато върху голям подиум, където всички сенатори, членове на семейство, магистрати, офицери оплакват императора, а лекари инспектират здравето на восъчното копие. Има парад на конниците, облечени с парадни униформи, както и други военни ветерани. Такова описание на погребението дава Херодиан. След ритуалното погребение на Септимий Север, враждата между Каракала и Гета избухва с нова сила. Двамата братя трябва да управляват като съимператори, но това се оказва невъзможно заради нарастващият конфликт. Домна се превръща в посредник между двамата, но има малък резултат. Каракала проявява нулев интерес към цивилните държавни дела, които трябва да се поемат от майка му. Каракала се вълнува единствено от военните дела и походи и живота на войника. Той се възхищава на германите, като започва да ги копира в облекло и маниери. По тази причина той може да бъде видян основно с германско облекло, въвеждайки нова мода сред войниците. Това му спечелва уважение и популярност сред армията и дори германските му противници го уважават. Същото не може да се каже за обикновеното население или брат му Гета, който накрая е убит по заповед на Каракала през 211 година. Отмъстителен и пълен с омраза, Каракала
започва преследване, арестуване и екзекутиране на всеки, който оплаква убитият и популярен Гета. Една от знаковите жертви на терора е най-малката дъщеря на Марк Аврелий, Корнифиция, която не се съгласява с разпоредбите на Каракала, който заповядва деня на смъртта на Гета да се отбелязва като празник. Новината за смъртта на Гета шокира Юлия Домна, но тя не предприема нищо повече, като даже помага в консолидацията на властта на Каракала. Обяснение за тази странна постъпка може да се търси в опит да се запази властта и династията. При управлението на Каракала Юлия Домна прави опит в насърчаването на нов религиозен култ, който се радва на голям интерес в императорското семейство. Култа към Изида и Серапис, който е пренесен от Египет в Рим. Те са почитани и при предишните императори, но само при Каракала те стават част от религиозния живот, като дори се здобиват със собствен храм в Рим. Заради манията си за величие и виждайки се като нов Александър, Каракала потегля с армията си на поход срещу партите. Майка му Юлия го придружава, но той не успява да постигне нищо, освен да достигне до Антиохия, а по това време се случва нещо в Партското царство, което ще рефлектира и в Римската империя. Партите ще бъдат заменени от много по-воинствените сасаниди, които стават огромен проблем при Александър Север. Каракала става прекалено мнителен, страда от неустановена болест, която го кара да реагира неадекватно. В комбинация с неговата омраза печели нови и нови врагове. По тази причина през 217 година Марк Опелий Макрин заедно с войници го убиват, докато се облегчава някъде в Сирия. Новината за смъртта му е още по-голям шок за майката императрица. Тя е притеснена от възможно отмъщение на Макрин, който ще преследва членове на семейството. Но в този момент тя има по-големи грижи и проблеми, които могат да й костват живота. Тя страда от рак на гърдата, който е в напреднал стадий. Тя няма никакво намерение да се раздели с облагите и ползите си като императрица и завръщането в частния живот, живеейки в сянка, който не е по нейният вкус. Тя решава да сложи край на живота си, който едва ли ще продължи много, заради болестта й. Тя слага край на живота си по доста мъчителен начин, решавайки да загине чрез гладуване. Дион Каси пише за последните мигове на императрицата и тя действително умира през 217 година, малко след смъртта на Каракала. И накрая трябва да добавим един любопитен факт, свързан и с нашата столица София. Сердика има право да сече свои монети и тя сече такива с образа на Юлия Домна. Една такава открита тук в Сердика. По тази причина в началото на 20 век един от вариантите на герба на София носи стилизирано изображение на Юлия Домна, в знак на уважение към силната й персона. Наследството от живота и управлението на Юлия Домна е дълбоко. Повече от всяка предишна римска императрица, тя успява да съчетае красотата и интелекта с истинската политическа власт. Нейният пример полага основите за политическото господство на сестра и двете й племеници. Въпреки че внуците на Юлия Маеса остават официално управляващи, те и дъщерите й са истинските сили за трона през следващите 70 години. Нейният стил на обличане и прическа стават символ на императриците, който се копира от редици властолюбиви римски дами в следващите векове. Това е всичко за днес. Ако видеото ви е харесало, ще ви помоля да чукнете палец и да се абонирате за него. До скоро!